И чак от Коматево идваш? Или сега вече ще живеете по-близо? Вече ще живея по-близо. Добре, благодаря, Филип. Да му кажем здравей, искате ли? Здравей, Филип! Така, кой иска да се представи след Филип? Не си знаете имената ли? Забравяте ли? Какво стана? Хайде, ти ще се представиш. Много хубаво усмивка имаш. Как се казваш? Казвам се Александра Александрова Янева. Добре, откъде идваш, Александра? От Пловдив. Добре, и ние сме от Пловдив и от коя детска градинка? От Албена. Чудесно, благодаря. Тя е тази тук, нали? Много се наблизо. Заповядай седни. Ти как се казваш, Мила? Вие ли станал? Благодаря. И? Ти си? Никола? Живко Георгиева. Чудесно. Къде идваш? Коя детска градинка? От Албена. Добре, много хубаво. Ти как се казваш? Кажи на децата. Аз се казвам Валентина Петрова. Коя детска градинка идваш? Марина. Чудесно, благодаря. Ти кой си и как? Откъде идваш? От коя градинка? Георги Георгиева Антониан. И коя градинка си бил до сега? Детска градина Вяра. Чудесно. А на кои госпожи каза довиждане? Кои бяха твоите госпожи в детската градина? Ще кажеш? Не едничка. Госпожа Цанева. Госпожа Иванова. Браво. Сядай, благодаря. Ти как се казваш? Кажи на всички. Би ли станала Евгения да те види колко си красива? Принцеси, истински принцеси. Да, ти си? Евгения? Чудесно, благодаря. Тук видях Александра. Ти как се казваш? Ивайла Недялкова Иванова. Да. Идваш? От детска градина Малина. Добре, добре дошла. Ти ще се представиш ли? Аз се казвам Мартин Петров Бойков и съм от детска градина 8 марта. Чудесно. Вече спокойно ли си? Добре ли се чувстваш, Мария? Да. Добре, радвам се. Ти коя си? Нея Ангелова Иванова и съм от детска градина Лайк. Чудесно. На последния чек момиченцето? Малко по-високо. Приятно. Котаракът чизми. А приказката знаеш ли за котаракът чизми? Да? Чудесно. Ти би ли се представя? Мария, да? Аз казвам Мартин Петров Марза. Така. И? От коя детска градина идваш? Светлина. Чудесно. Аз живея много близо там. До детска градина Светлина. Хубава градина ли е? Чудесно. Ти как се казваш? Имаме си две близначки. Извинявай, би ли повторила? Виктория Георгиева Тишко. Чудесно. Добре дошла. Ти откъде идваш? На детска градинка ходила ли си къде? В Гърция. Там детските градинки? Хубаво ли е? Чудесно. Как се казваш? Светла Светлана. Чудесно. Ти в коя детска градинка беше? Малина. Много малинки има. Колко деца са от Малина? Я дигнете ръце. 1, 2, 3, 4. 4 малинки. Аз мисля, че бяха повече. Добре. Докъде бяхме стигнали? Заповядай. Ви ли си представяне? Аз съм Наталия Петрова Гавроева. Да. Ти идваш от детска градина? Албена. Албена. Ти кой си? Стиляна Вилер. Чудесно, Стиляна. В коя детска градина идваш? От Албена. От Албена. Още една Албена. Ти си? Мелиса. Да. И? Джейта Хиндрана. Чудесно. Идваш от детска градина? Албена. Албена. Ти кой си? На втория членчен. Сами Горов Амел. Да. От коя детска градинка идваш на Слава? Добре. След мъничко. Дай да кажи от Котарака и Чизми. Името му очаква да чуем. Божидар Демчев. Така. От детска градина Котарака в Чизми. Така. Представи се вече момчето с жълтия балон. Как се казваше той? Филип. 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 Филип, той първи си каза името. Добре. Другото момиченце, което е като огледало на сестра си. Ти си? Мария Дишкова. И ти също идваш от Гърция. Топло ли е там много? Не? На море? Ходите ли често?
Добре. А ти си? Бояна Стефанова. Чудесно. Още една принцеса Бояна от 8 март. Много ми е приятно това, което чухме всички, вече се признаваме. Аз обаче ще помоля да не ми се сърдите и когато се обръщате към мен, спокойно да казвате: аз съм Виктория, аз съм Филип, аз съм Боян, аз съм Божидар, защото имам нужда от помощ. Сега да ви кажа, че не се иска да чуем ние всички заедно от кой клас. Вече ги разбрахме имената, всеки си каза. От кой клас сте, мили деца? Първи Б клас. Хайде заедно да кажем силно. Първи Б клас. Още по-силно. Първи Б клас. Браво на първи Б клас. Браво! Първи Б клас, вие имате ли си плюшени играчки вкъщи? Аз имам. И аз Видиш чапел, така. Така. Добре. Ти каква любима играчка имаш? много. Аз имах предвид Филип. И тебе ще я попитам. Моята е любимената от Мечо Круг. Чудесно.